някаква техника. Ние можем да ремонтираме всичко. Чукайте силно на стъклото, че звъня за ни работи. Много разбиха ли там от залезът хидравлите? Да, аз не знам. Това моли да въобще да се минава. А? Въобще моли да се минава по долу. Да, не знам. Това беше много тавно. Ти гонял ли с кутия деляки? Да. Не? Ами и се става хубаво да го пустиш. Там сме минавали някой път. С колата майка сме. Не, с колата оттам не можеш да се минеш. От едно място се минаваш, като бъде за рекичка. Да, иначе от тука си минава. От тука се минава. Аз от тука се минава.
комфо да всичко се изостави. Но, сигурно 99% може и 100%. Сигурно 100%. Кой се занимава да колят циганите да ти го крадат? Дори да са блъскаш. Те често стоят по тази улица така. Стоят. Слава му е да караш така колички са. Така много е гъсно паркирани. Няма какво да правим. Да се малко един си ще дадеш назад, но по принцип аз трябва да го накакивам. Няма ти вече ами на место. Да, ако съм влязал вече. В принцип аз влизам на срещното тук, но... Че е сечето, дете идва отдолу, а не стои пък сама една. Но и тук, и тук е един голям леж. И тук, като спрат, трябва да се изчаква. Ама такова.